Никой не забеляза, но Кодак изчезна напълно от сцената заради една огромна грешка. Някога това беше най-голямата марка фотоапарати в света. Всичко започва през декември 1975 година. Служителят Стивън Сасън изобретява първата дигитална камера. Няма нужда от филмова лента, няма чакане, всичко е по-бързо и по-лесно. Но ръководството на Кодак отхвърля идеята. Причината е проста. По-голямата част от печалбите идват от продажбата на филмови ленти. Те се страхуват да рискуват и пропускат бъдещето. Сасън се обръща към Сони, те приемат идеята и скоро дигиталните камери заливат пазара. Кодак започва да избледнява. Докато на 19 януари 2012 година обявява фалит. Поуката е ясна, не се вкопчвай в миналото. Днешните нужди са тези, които определят бъдещето. Ако не ни следваш, вероятно никога повече няма да ни чуеш. Ако го правиш, поздравления, ти растеш всеки ден.